И много ми хареса, мисля, че особено за емигрантите тук, ние трябва да си знаеме корена. Ми хареса какво тя казва, че ние имаме нужда от корена си, но и корена има нужда от децата си. Това просто ме разплака до сълзи ме разплака, защото наистина това е същността на целия семинар. Това е, което мога да кажа. Днес просто аз успях да съпреживея едни дълбоки душевни моменти, които са във връзка с това действително, кое зароваме вътре в себе си, в душата си толкова дълбоко, че се страхуваме да го изкараме на повърхността и мисля, че днес това за много от нас се случи. Дойдох с никакви очаквания и сега съм много щастлива. Докоснаме много и съм, пак казвам, много щастлива, че дойдох. Добър ден, аз се казвам Жорж Кацарски, роден съм в Канада и научих за конференцията на Розмари преди няколко часа преди да започне, то 11 часа вечерта вчера. Живея в Квебек, в Туркат и дойдох тук 250 км разстояние, дойдох тук. Много хубава конференция и много добре говоря, по-добре даже от моите учители. Доста беше леко беше добре, много научих. Благодаря. Бих искал да благодаря на Розмари. Щастлив съм, че има такива българки. И това е от ближни. Всичко добро. Млади български юнаци, явявай се нам! Млади български юнаци, явявай се нам! На чела им Левски знак, очите им плачат. Очарована съм от този семинар и главно Розмари изнесе идеята така блестящо, така убедително и всеки българин трябва да знае, да носи съзнанието на българина. Аз съм еврейка от родители, еврей от България, от дома се говореше български. Български език е на моето сърце, на моята душа и ти събуждаш в хората да не забравят корените си. Повече какво да кажа? Аз задочно познавах Розмари от Фейсбук и от сайта й, обаче всичко надхвърли моите очаквания и много съм доволна, че присъствах и че въпреки, че сме много далече, усещам корена си и го чувам. Да, добре се казвам, 6 години живея тук в Канада и искам да благодаря за тази инициатива, за организацията и за възможността да получа едно доказателство, че България ще пребъде. Нямам думи просто за това, този семинар разтърсващ емоция, нямам думи. И тогава Никол им казва, че им дава името българи и че това име съдържа в себе си старата магия на стария Морон, най-голямата сила в света. Вие можете ли да кажете думата българи? Българи!